Продължаваме. Стигнах ето до тука, като оная голямата база е ето тук. Пресяках с лодка, която е счупена и не знам как ще се върна. Някой джем е счупен. Anyway, сега тая има бос. Трябваше да проверя в интернет как се съмънва. И съм уверен, че вече знам. Направих ето тази базичка, защото искам да експлойтна нещата от играта. Защото AI не е толкова добър. И ще го привикам. Аз и там не съм сложил малко. Защото ми омръзна да събирам дърва. И ми омръзна тия джуджета постоянно да идват и да чупят всичко. Оф. Така да направим. Така че ще построя още няколко такива. И... Ей ги пак. Това е супер досадно. И много ме дразни. И съм с обикновената брадва. Защото бронзовата не искам да я хабя, да бия безсмислени неща. А тука... Нямам достатъчно ресурси да си построя Forge и така нататък. Хубаво стига толкова. Наяден. И всяко. Разбрах, че и това трябва да сложа. И тръгвам да бягам. Ето бос. В принцип трябваше да направя още нещо, но забравих. Защото не знаех дали е... Не знаех какви са му атаките и това всичко е предвидено за меле. В крайна случай тук ще се закопая. Ясно. Добре. Ами, да видим. Вау! Нарочно оставих много от дърветата. За да вършат така допълнителна защита. Изглежда здраво за сега. Сега сетих, че забравих още нещо да се направя легло тук.
но при всяко положение той не може да ми стигне. Идея какво се случва. Но защитата ми вече няма. Може би трябва да съм по-активен в новите дейности, но честно казано ме мързи яко. И не мога да разбера какво се случва. Може би трябваше да се направя базата малко по... по-сериозно. И застана на едно място. И така се побеждава бос в Валхайм. Казахте това. А, окей. За тези семена трябваше да се връщам обратно. Тия работи трябва да ме нападат. Що не ме нападат? Може би трябваше да си взема още един чук и още един лък. Пак казвам, не ми се занимава. Този лък ще трябва да го оправя в един момент.
повече демидж. Имах и още, но пак казвам, не се взема. Хилваме се. Трябва някъде да имам още храна. Сега е интересно, че той не идва от тази страна. Оп. Оф, бил къде. Тези явно имат таймер. Да реперувам. Защото ми ще побенча. Окей, умрях. Лечи ли се, че не ми се занимава? Че не правя почти никакъв ефорт. Бях направил по-голям ров, ще е доста по-ефективно. То е вечер. Айде бе. Тия дървета ме омръзна да се занимавам. Не ми е много забавно.
Ach, nach Ernst. Хайде да умрем от нещо безсмислено. Може да се опитам да го примамя, да се махне от там. И да отида про това джудже търговец. Да се заредя с животец. Его източил го наполовина без да правя нищо, човек. Бах ти. Глупости, глупости, глупости. Глупости само. Събирам глупости. Тъпите очи на тези джуджета и много ги трябва. Бавно и спокойно да не вдигам шум. И дивам енергия, като ми изкочат сега всичките гадове, които странно, че ги няма. Особено се изплашили от боса. Къде е боса? Къде си бе, младеж, Левент? А, е го. Трябва да го примамя по някакъв на атака. Дай ми шанс. Себе звяр. Много неща може да направя. Примерно да изравня земята, да имам повече пространство.
което остава е... естествено. Дали някакви камъни. Уоу, това беше добро. Това ми хареса. Това беше добро, наистина. Ауау, още е вечер. Пише, че вечерите са 9 минути, но това не го вярвам. Не съм го засичал, но... Займа. Той сега отиде ли го трупа? А, еге. Еге манецата. Трябваше по-добре да се подготвя откритието да е по-широко. Имах и план да се закопая. Кой е това ден? Скелет ли чух? Защо не? Скелет. Пусти. Пусти.
беше ден. Аз съм бил помежду си там. Заклеща ли се? Ето така се бие бос в Валхайм.
там я по-открит. Дали мах стреля в оная база огнене. Ясно. Бали значение. Следната ли беше тая? Още една. Искам тези. Горкичката ми базичка. Къде умря? Къде умря той? Приключението е да намеря трупа му. На климатика, че ме става студено. Сломпки, добре. Йей. Поле го извикам пак. Упс, очевидно мога. Голяма грешка. Гросе, гросе, катастроф. Трябваше да се взема бронзовата брадна поне. Но аз маям още една. Той сега ще ме преследва. Еми ще се възползвам да видя дали има някакъв начин да стигна до земята. До другия континент, до старите ми земи.
Що е това? Както казах, лодката ми беше счупена. От някакво стан дже. Три тия педерасчета. Защото май трябва да се върне да си оставя трофея. Къде той е удар? Пак ли са заклещи някъде? Махайте се, махайте се, махайте се. Друга грешка, която беше, е, че не си взех Leather Scraps, за да се направя да имам материал за резервна лодка. Къде отиде това сега? Заклеща са някъде, нали? Стой си заклеща. Браво. А тая база исках да я построя на по-хубаво място, но познай. Беше вечер и не видях, че тук има скаля. Не видях и тия глупости. А исках да си го изкопая. После оказа, че съм се забравил. Ето тази кирка. А тази се счупи много бързо. Естествено няма с кого да поправя. Също с много съм тъп. Да, нямах копър. Вече, защото се върнах. Така. А! Имам Leather Scraps. Найс. Ето и това. Нека стои. Също с нея е хубаво. Чай, имам ли стреля някъде? Че не видях. Това нека стои тук. Хайде да се направим и стреля. Това вече не ми трябва. Не искам повече бос. Той е ключ за блатата, не знам какво означава това. По-рано открих някакви блата в другата част на континента. Но беше много малък отсек. Ем това е, за сега спирам, ще търся начин да се прибера и най-вероятно ще убия боса.